Роден съм в София и съм известен. Роден съм в София и съм известен по-скоро с това, че съм играл във Войната на таралежите много дълго време, преди да стана известен с това, че правим едно весело вино. Ваня Гръбчева, Бог да е просто невероятен човек. И оператора Яцек, и той беше уникален човек. И естествено, малките дзърове, които ни снимаха, тая беше зверилник. Беше потресаващ кеф, едно лято просто. Трудно мога да го възприемеш като работа. Поиграхте си на актьори. Да, и всъщност ти знаеш, че всяка те замисля, това в мен е някакси, и до ден днешен ми дава увереност, дори занимайки сега с вино, че няма нищо страшно в каквото и да почнеш ново, стига да се забавляваш. Какво става? 15-ти път вечер. Не може да разбере, че през стъкло не се излиза. Завършил съм право в Германия. Това беше 92-а година, когато всички мои приятели там и колеги си останаха в Германия, нали, българи и други чужденци. Аз реших да се върна в България, защото беше... Всъщност, ако трябва да бъда откровен, причината да се върна беше, защото не ми харесваше в Германия. Колкото и странно да звучи, нали, на всички, които избягаха след това с годините натам. Започнах да се замислям какво ми се прави в този живот извън... Извън това да съм служител някъде и да взимам заплата, нали, на вятъра на желанията на шефовете или моите желания. И тогава започнахме да се занимаваме с маркетинг по-активно. И от 2001 година всъщност работя сам за себе си. Почнахме в реклама, с промоции, с реклама да се занимаваме и така нататък. И от 2004-та започнахме бизнеса с реклама в киносалоните, който героично приключи с карантината, когато киносалоните им тръщнаха вратите и се оказа, че дали, тебе като ти затворят медията, какво правиш? Нищо. Всъщност и двамата сме от София. С Северозапада ни свързва по една четвърт от нашата така семейна история. Моята е по бащина линия, неговата по майчина. А всъщност аз завърших физик. Имах намерението да се занимавам с медицинска техника, медицинска физика. Имах някаква идея, но не ми беше много ясно какво искам да правя със себе си. Започнах да работя с Митко. Това става далечната 2004-та. И така, всъщност с него започнахме един проект, свързан с киносалоните, нали, намерихме си място под слънцето в сферата на маркетинга и рекламата. И така, до далечната 2013-та, когато по време на един понеделнишки обяд в офиса и след едно наше много вдъхновяващо гостуване в Перущица при една страхотна дама, която отглеждаше сама 20 декара вино и правеше едно разкошно лозе 20 декара и правеше много хубаво вино, Митко каза, писна ми се занимавам с глупости, ще търся земя да съдиме лози. И аз се сетих за наш семейен имот в района на Враца. Обадих се на баща ми с въпроса, нали, таткове след са ставали за лозе. Той каза, то беше лозе. И така. И така започна приключението с виното. Да. И те така те. Ами, моето винено пътешествие почва от тези асми, които дядо ми засади тук 70-те години, от които почнахме да правим първото вино, което някакси продължава да ми е в кръвта. Тук долу при съседите за първи път се почувствах опиянен от един детски рожден ден, в който ни черпиха с шира, нали, недоферментирал сладък гроздов сок. Така че... съм свързан много с това място, да не говорим, че още от пра дедите ми по майчина линия, те са от това село. Как ти хрумна идеята за вино? От киното, от рекламата в София, вино в Северозапада. Първо, че много добре се римуват кино и вино. Значи да започнем от това, че е благозвучно. А защо вино? Защото бутилка вино винаги може да размениш за кило захар или бутилка олио.
Не, колкото и тъпо да звучи, виното мога да го направиш без ток, без смисъл. Мога да го направиш с това, което имаш около тебе. За разлика от почти всичко останало, което иска много сложни технологии, производствени процеси. И в крайна сметка, дори да бяхме почнали да правим само домашно вино, пак за нас щеше да бъде някакво удовлетворение. Мисъл, ние от самото начало го разглеждахме като бизнес, който може би ще случи някъде далече в бъдещето, примерно 15-20 години. Да. Има един лав тук в Северозапада. Това е проста работа, но не за прости хора. Тази къща е на 250 години. Баба ми и дядо ми я купиха 70-те години, я ремонтираха и реставрираха. Иначе баба ми е от това село, още прадедите ми са от тук. И летните ваканции безгрижно през цялото време тук. Бяхме с братовчерите, с кучета, с 20 деца тук от целия район, горе по Чукарите. Всъщност, някога представил ли си, че ще се озовеш след дълги години в София, в сферата на рекламата, в кината, извънш отново тук ще се върнеш и ще се занимаваш с вино, нещо, което в детството си наблюдавал? Значи, може да ти звучи смешно, но първият ми работен ден, който беше някъде октомври 92 година, като се върнах от работа и си викам, ега ти това ли ще го правя още 50 години? И си викам, не, аз на 55-60 ще се преместа да живея на село. А всъщност малко по-рано се случи. Така че човек трябва да внимава какво си пожелава. Това е истината. Първата стъпка е била към лозето на баща ти. Самото лозе е с много интересна история. Всъщност аз съм от такъв лозаро-винарски род. Мястото, местността е историческа, казва се Речка. И тя е историческа именно заради лозето, което се е намирало там. По времето на моя прапрадядо Илия Цаков, аз се казвам Ивана Цакова. И през 1876 година моя прапрадядо също е гледал лозе, правил е вино. Ботев с четниците на 31 май пренощуват на лозето. Където моя прапрадядо заедно с другите съседи ги посрещат, нахранват, настаняват. И всъщност поради тази причина Ботев път, който следва стъпките на Ботев, похода се осъществява от Козлодуй до Окочица и на 31 май всичките походници спят на нашото лозе. Преди да направите тая крачка към виното, имала ли си го в кръвта си това, че един ден ще се върнеш към това, което са правили твоите предци? Честно казано не, защото нямах идея. Аз влязох всъщност за първ път в изба през май 2013. Нямах абсолютно никакво отношение към растението лоза, защото рода на майка ми е от едно село под връх Ком, то е над 1000 метра и там лози няма. И на мен заобщо взето въобще цялата тази култура ми беше тотално непозната. Нали знаеш, откъдето е жената, оттам е и родата. Тоест, за мен лично решаващо беше, когато отидохме на самото място и го видяхме. Като отидохме там, нали, аз се втрещих, защото там влизаш в една липова гора. И отпред има скали. Мисъл, е така, заставаш и викаш, е, гати, готиното място. Нали? И тогава вече почваш, нали, да си навързваш нещата и си викаш, бе, значи, това, че красиво, отделно и това е много допълнителен плюс към лозето. Тоест, веднага съзираш маркетинговия елемент в него. Кога се появи първото вино? Първата ни реколта е 2018-та, като всъщност 2013-та се зароди идеята, 2014-та засадихме едно експериментално декърче с сортовете, които се прицелихме да отглеждаме много амбициозно. Произведохме гордите 800 бутилки и някъде около 60% от тях ги раздадохме, защото бяхме толкова щастливи с... Другите ги изпитахме. Да. Имаме още от тях. Има още една-две, да. Как се почувствахте, като излезе първото вино? Всъщност, това да ти се появи първото вино, нали, то ти е като бебе, нали, там умираш от кеф. Сега, какъв е точно резултата, нали, от труда? Имахме там проблеми с тапи или така нататък, но то беше най-вълшебното вино на света. Ние седнахме... Беше заредено с толкова очаквания. Помня, че седнахме с един приятел и с Ивана в София и почнахме да отваряме бутилки и да го пиеме. И то
беше като амброзия. В маркетинговата сфера е свързана с, както е свързана с известна сигурност, така е свързана и с много несигурност, защото може да се окажеш в един момент излишен, нали, в някаква такава екосистема. Докато когато се здобиеш със собствен продукт, колкото е да е несигурно, защото не знаеш какво ще се случи с него, може да не е качествен според представите на хората или да не им хареса, в крайна сметка си е твой и разполагаш с него. Тоест това дава една вътрешна увереност. Всъщност идеята е как аз имам 800 бутилки, които мога да продам на прямо 1,5 милиарда човека по света, които пият вино, е гениална. Винаги ще намери някой, на който твоето вино да му хареса. Това те кара да се чувстваш свободен и не можеш да отидеш при всеки да кажеш: опитай ми виното. И всъщност ние горе-долу така си нагласихме и маркетинга на виното. Ние сме нещо като пътуваща циркова трупа, която изнася представления. Всъщност ние по този начин стигнахме и тук до винения туризъм, който почнахме да развиваме, защото сме... Абе, това ни се отдава. До известна степен сме професионални панаирджии, нали? Да. Малко като мечката на колелото, която обаче идва с бутилка вино в нашия случай. Ние от самото начало поне сме много малки, нали, като производство, като всичко. И да не говорим, че сме и съвсем нови в този бизнес. Ние сме някакви софианци, които се правят на винари. Нали. В очите сигурно на много хора така сме изглежда. И за да почнат да те приемат на сериозно, трябва да си намериш място. Мисля, трябва да се позиционираш. Първата стъпка е ти самия да почнеш да се приемаш на сериозно. Не, то е ясно, че ние се приемаме на сериозно, защото ние в крайна сметка в изграждането на това лозе инвестирахме маса пари. И трябва да се позиционираш правилно, трябва да бъдеш с правилните хора на правилното място, така че да бъдеш част от нещо. И винарите тук всичките са много интересни. Регионът е супер интересен като история, като география. Тук можеш да видиш, може би, едно от малкото места, където можеш да видиш дива природа. Намираме се на брега на река Искър, пред едно емблематично място. Това са ритмите, само на 120 милиона години, които така съвсем символично, грубо казано, маркират нашия портал към северозапада. А иначе тази ливада, която виждате, в момента не е в най-озеленената си форма, но това е нашата дегустационна арена. А това е нашия влак! Тук всъщност запознаваме хората с прекрасните северозападни вина и местни продукти, произведени само в радиус от 20, не повече от 30 км. И всъщност имат удоволствието да научат нещо ново в тази прекрасна атмосфера. Започна с празника на Врачанския мискет. На Митко това беше по негова инициатива. 2019-та? Не, 20-та. Май 20-та беше. 20-та. Събрахме нашите колеги винопроизводители от региона и долу на Ритлите, на това прекрасно място, направихме първия фестивал на празник на Врачанския мискет. Това се превърна в ежегодно събитие и всъщност тогава видяхме, че това обединение има смисъл и ние спокойно можем да се възползваме от природните дадености на това място и да северозападните вина да достигнат до повече хора. Между тези ритли има голямо укрепен тракийски град, който се казва Коритен. Това мястото цялото се казва Коритен, което всъщност е било тук много голям център дълги години, до някъде до 16-17 век. Траките са го използвали като отбранително съоръжение и даже мълвата твърди, че Филип Македонски, бащата на Александър Македонски, идвайки да ги покорява, някъде тук е ял пердах. Ние искрено се надяваме да е ял пердах тук при ритлите. Жими, какъв процент от хората, които идват тук при вас, ще знаят, че съществува това място? Ами,
Допреди 10 години смея да твърда, че почти никой не знаеше за ритлите, освен местните хора. Последните 10 години полагаме големи усилия да популяризираме ритлите, заедно с наши приятели, заедно с нашите колеги от Врачански Балкан, с които имаме много добро партньорство, с община Мездра, която много ни помага. Просто правим изключително голямо усилие тази местност, тези природни красоти да станат достояние на широката публика. Правим една винена разходка из Северозапада с различни вина, сортове, стилове. И след това на едно красиво място, в една комфортна среда, им сервираме едни хубави вина, придружени с местни храни. И понеже Северозапада винаги е бил подценяван. Дали най-бедният регион в Европа, Леко обидното северозападнала България. Леко обидното северозападнала България. Беше оригинално първите 200 пъти на нас. Общо взето, това, което нас много ни амбицира в цялата тази работа е, че хората от южната страна на Стара планина, които живеят там в Тракийската низина, смятат, че тук растат само цвекло и картофи. А всъщност в винено отношение Дунавската равнина и Северозападна България имат много, много, много дълги традиции в производството на вино. Това тук е Шишманово кале, а това долу е Черепишкия манастир, а това тук е природата наоколо и всичко, което искаме да споделиме с хората, за да разберат какво невероятно място е Северозапада. А началото на това приключение започва тук в Лютиброд, където е портала. Това е. Как си тръгват от тук хората? Всъщност, изненадват ли се, когато открият това място в Северозападна България? Ами да, втрещени са. Не се изненадват, втрещени са в добрия смисъл на думата. Всички ахкат, охкат, пъшкат и много от тях се връщат отново и отново. Тук се случват страшно много неща и винаги са се случвали още от тракийско време. И това си личи по всички артефакти, които са наоколо. И няма никаква причина да не се случва отново. А виното е аксесуар към всичко наоколо. То е просто повода, за да се открият тези красоти или е повода покрай красотите да опитат и вкусовете на Северозапада, което е целта на упражнението. Какви хора идват на тези турове в Северозападна България и то с влак? Любопитни, отворени към новото и към различното. Приключенски настроени. Казвали си ни често, ние не знаехме какво да очакваме, но дойдохме. Значи, това са хората, които си преодоляват, излизат от сферата на комфорта, седейки в София, сега и се чудейки в кое заведение да отидат. А ние им предлагаме просто да се качат на влака. Което също е доста смело начинание. Да направят една разходка, нали, с влака през Искърското дефиле, което е неописуемо красиво. Това съвременно технологично развито общество. Има ли интерес към такъв тип неща? Да се качат на влака, да дойдат на природа, да хапнат простички неща в една не много развита част на България? Ти самата каза. Пътувам и се с влак. Вероятно, леко носталгичния момент. Кара хората да дойдат при нас. Основната част от хората, които идват са някъде между 30 и 50, 55 да кажем. Всъщност това са хората, които ходят по морето с каравани и спят на палатки. На тях не има чуш този начин на живот. Не ви ли беше страх, че се захващате с нещо, което е абсолютно рисково да вино в Северозападна България. Изчислихте ли го чисто като маркетингова стратегия или се хвърлихте с главата напред? Аз мисля, че по-скоро се хвърлихме, защото ние имахме една идея за нещата, но след като вече идеята стане реалност, т.е. нали, тя се материализира в някакви бутилки вино, целият продукт заживя собствен живот и в крайна сметка това, което се случи, няма много общо с това, което си представяхме, но е много по-хубаво. Поне за себе си. Мечка страх, мен не страх. Да. Ако, според мен, ако бяхме разсъждавали прекалено много, нямаше да го направим. Това помагаше ли ви по пътя? 100%. Работата ви в София, рекламата, маркетинга, в това, което правите в момента? 100%. Със сигурност. 100%.
И всъщност другото, което правим е, че много се забавляваме, докато... Не се караме. Не, да, докато не се караме. Да превърнеш работата си в забавление и в игра, това ли е всъщност формулата, за да се случва нещо успешно и смислено на тези места забравени? Абсолютно 100% смятам, че е така. Но след карантината всъщност това се превърна в основно наше занимание. И всъщност вкарахме елемента да се забавляваме, докато бачкаме яко. Имаше ли реакция около вас, че сте луди от маркетинга, да замените с винопроизводство? Нещо имаше, абсолютно... имаше включително и от най-близкия кръг, където нали, нямаше коментари, но имаше едно такова мълчаливо чудене и неодобрение. И трябваше да минат много години, за да така да започнат вече да ни гледат с радост, а не с страх. Общо взето, много рядко ми е пукало какво ще кажат хората наоколо, имайки предвид, че човек като тръгне да прави нещо, просто трябва така леко да убере страничния шум, нали, за да може да му остане погледа напред. Нали? Аз не мога да си представя, дано никога не ми се наложите, но просто свободата да разполагаш за времето и пространството около себе си, мисля, че е безценна. Всъщност всеки сам за себе си трябва да прецени кое е по-важно. Сигурността или свободата? За себе си знам отговора. Контакта с адски много готини хора. За мен това е, за мен това е основното, защото хората се отчуждават. А няма нищо по-готино от това да седнеш на една маса с едни хора и да говориш за вино, защото виното е социална напитка за да сближава хората. Виното е велика напитка не само защото ни се провождат хилядолетия в радостни и в тъжни поводи, а освен това дава възможност на хората да говорят за любимата си тема, именно за себе си. Нали, това го казвам без ирония, защото нали, аз действам по абсолютно същия начин. Аз мисля, аз усещам, това ми напомня, аз бях еди къде си. И когато всеки нали, влезе в тази тема, всъщност се получават едни много приятни разговори, ние се опознаваме и накрая се разделяме с прегръдки и целувки. Мисля, че това в днешния дистанциран век е нещо ценно и каквото можем, правим, за да продължи. Този ред на мисли, аз ви благодаря за хубавия разговор на чаша вино, на здраве. На здраве. И на финала искам да ви подаря нашата книга «Да хванеш гората» с 30 истории за неочаквания път към дома. И благодаря ти много. Надявам се да почерпим от нея опит допълнителен, за може да ни хрумне някоя прекрасна идея за нещо ново, което да направим тук. Пожелавам ви го от сърце.